Сравнително натоварената улица Демокрация, която излиза на централният площад Велбърш в Кюстендил, беше временно затворена. Временно недостъпна беше и част от улица Цар Михаил в града. В рамките на няколко часа днес движението беше затруднено заради асфалтиране на участъци от пътните платна. Преди няколко месеца улиците бяха разкопани, за да се подмени водопровода, разказаха служители на фирмата, асфалтираща пътните участъци по уличните платна днес. Ремонтните дейности приключиха до следобедните часове.